Днес нашата община беше посетена от двама народни представители. Доктор Емил Рейнов, заместник-председател на парламентарната комисия по здравеопазване, член на комисия по социални дейности и бивш заместник-министър на здравеопазването, и господин Петър Кънев, доскоро депутат от Ямболски избирателен район, в момента заместник-председател на комисията по бюджет и финанси в Народното събрание. Те проведоха така нареченият десант на депутати от Коалиция за България в Югоизточна България. Срещнаха се с членове и симпатизанти на своята партия и обсъдиха изключително актуални теми, касаещи безработица, селско стопанство, както и новата схема, включваща различни програми и мерки за населението. По отношение на здравеопазването, доктор Емил Рейнов изтъкна, че за БСП е приоритет запазването и финансовото оздравяване на Елховската болница. Това бе и поводът по-късно в съботния ден депутатите да се срещнат с ръководители на медицински заведения и медицинските работници от Елхово. Доктор Рейнов, първо да ви приветстваме с добре дошли в нашето градче. Това е вашето първо посещение в Елхово. Днес се срещнахте с симпатизанти и членове на БСП. Какви са вашите впечатления и какви са онези болки и проблеми, които поставиха нашите съграждани към вас? Значи, впечатленията са ми отлични. Просто виждам хора, които се интересуват, хора, които се вълнуват от това, което се случва и това, което предстои. Иначе проблемите с тези, които се поставяха по цялата страна, по всички региони, където съм бил до сега. Проблемите за безработицата, какво ни очаква, проблемите за пенсиите, проблемите за заплатите. Всъщност, поставят всички тези проблеми, които, за съжаление, се оказаха, че са резултат от вечното управление в кавички на предишните управляващи. Сега ви предстои още една много важна среща с болницата, с работещите в болницата в нашия град. Как стои въпроса с дофинансирането на общинската болница? За мен тази среща е изключително приятна и вълнуваща, защото от една страна ще видя колеги, от друга страна ще видя болница, която ще бъде пряко потърпевша в добрия смисъл от мерките на правителството. Всички знаете, че бюджета за тази година се заделиха 6 милиона, които са за директно субсидиране на общински болници, малки, в отдалечени труднодостъпни региони, където е ясно, че оставени само на чистия пазарен механизъм, те няма как да съществуват, така че държавата трябва да влезе в ролята си да ги подпомага тези болници, за да могат да съществуват и да може гражданите от съответния регион да имат достъп до медицинска помощ. И на последно място да ви попитам, докъде е стигна подреждането на листата и готови ли сте вече с листата за Евровота? О, да, ние бяхме първите, които представихме нашата листа, която, както доказани специалисти, така има и много млади хора, интересни хора, така че ние сме първите, които представихме листата. И в момента именно за това обикаляме по страната и мисля, че ще можем заслужено на 25-ти да се поздравим с успех. Благодаря ви много. Благодаря и аз. Господин Кънев, това е поредната ви среща с симпатизанти и членове на БСП в Елхово. Какви са обаче впечатленията ви от днешната среща, малко преди Евровота? Поредна е силно казано, тъй като знаете, че от една година съм депутат от Великотърновския многомандатен окръг, но тъй или иначе пъпа ми е хвърлен тук като Ямболи и между другото като и роден в Меладиновци. Впечатленията си, че има добра енергия в хората, бяха зададени много въпроси. Естествено, повечето от тях бяха не към мен, а към доктор Емил Рейнов, тъй като той е нов човек и му се радваха много хората. Изключителен интерес имаше. Виждате колко хора бяха в залата и колко още бяха отвънка. Проблемите са много, но истината е, че все пак аз като човек, който разбира от икономика и отговаря за икономика, знае, че съм заместник-председател на комисията по бюджет и финанси, отлепихме от дъното. От тук нататък как ще продължат, всичко е в наши ръце и в ръцете на тия хора, които бяха в залата. Предстоят ни много интересни избори. Знаете, че баланса на отношенията между леви и десни партии ще бъде на тези избори установен. И той до голяма степен ще бъде индикатор и на това как ще бъдат изборите до година и въобще какъв е политическия баланс на силите в България. Остава малко време. На всички ваши зрители искам да кажа само весели празници. Великден е един фантастичен празник. Невероятен. Да сте живи и здрави. Благодарим ви.